Това, което става на армията, много скоро, там се наливат, поне от това, което виждам, минимум 300 милиона лева се наливат там. Колоните вече са направени. Май вчера сложиха последната на сектор Б. Панчарево става оазис. Знам, че някъде там около румънското ли къде ще се прави база за школата. Тези хора така ще дръпнат. 17 000 места е стадиона, 10% значи 1700. Всичко друго ще видите, ще бъдат в абонаментни карти. Това, което ми се случваше с Лудогорец, нищо не е. Защото тези имат публика. Ще почнат да влизат в шампионски лиги и така нататък. Ще играят до април месец в турнирите. В конференцията е точно за нас. За такива отбори като нас. А ние ще стоим отстрани и ще викаме спасителя, спасителя, вълчо, вълка, това направил и така нататък. Ако не се вземат мерки много скоро, да се промени, бъдете сигурни, че наистина ще скандираме някога хей, чуй ЦСКА 2-0-2-2 и ще го смятаме като исторически успех, приятели левскари. Мислете!